Ето ни отново след рекламите. Продължаваме предаването с РОБЕРТ ВЛАХ, който е в България. Сега ще представим неговата книга "Пътят на фрилансъра". Интересна книга. Здравейте! Радвам се, че сте в нашото студио. Да започнем с това. Кои са всъщност най-успешните практики в бизнеса, направени по този начин? Generally speaking, най-общо погледнато, аз вярвам, че най-важното е хората да предлагат нещо, което се търси на пазара. И така, перспективата ви като фрилансър на пазара трябва да се основава на това какво се търси, какво знаете и какво се търси. Например, ако умеете да работите с някакъв програмен продукт или език, който се търси на пазара, ще ви е относително лесно. От друга страна, ако се насочите към професия, която не се търси толкова много или е в залез, ще ви бъде по-трудно да продадете услугите си. Така че на първо място трябва да се запитате дали може да правите нещо, което се търси на пазара. Тогава може да научите умения, да развиете бизнеса, да се предлагате по един по-професионален начин, да формирате правилните цени. Всичко това вече идва на второ място. Да погледнем нещата в личен план. Не е ли страшно един млад човек да реши, че иска да ги прави нещата по този начин свободно, а да не предпочете класическата форма на това да отиде някъде някой да му е шеф и да му казва задачите, които трябва да направи. И да бъде на сигурна работа. Не е страшно само за младите хора. Дори по-възрастните, които изглеждат много самоуверени, които имат професионален опит в съответната област, много се страхуват да направят тази стъпка, да станат независими на свободна професия. Това важи за всички нас. Аз се страхувах, когато направих тази стъпка. Когато направих това основната си единствена професия. Много често срещано е. Младите хора имат едно преимущество, бих казал, защото те нямат деца, до някаква степен семействата им ги подкрепят, например, да учат. Затова за тях е много по-лесно да започнат, разчитайки на тази подкрепа. Все още не отговарят за това да изхранват семейство. Но този страх е част от пътуването. Аз препоръчвам на хората да не се опитват да потискат този страх, защото този страх е полезен. Той ни кара да внимаваме повече, защото всяка стъпка е важна. И този страх ви кара да гледате много внимателно, да прецените много внимателно всяка своя стъпка. Това е хубаво нещо. Като цяло нормално е човек да се страхува. Не само младите хора, всички се страхуват. А какви са грешките, които може да допуснем, ако решим да бъдем фрилансери? Има стотици грешки. Всъщност не е възможно да избегнем грешките. Даже не е нужно да ги избегнем. Една от целите определено трябва да бъде да избегнем големите грешки или да не повтаряме едни и същи грешки с един по-дълъг период от време. Нормално е, когато човек започва да прави малки грешки, да се учи от тях. Това е част от пътя на фрилансъра. Какви са тези грешки, например? Хората много често се фокусират върху своите професионални качества и умения, обаче пренебрегват
бизнес елемента. Предлагат своите услуги на дизайнер или преводач или каквото и да е друго, но се фокусират само върху професионалния аспект. Изобщо не гледат бизнес аспекта, не гледат как си формират цените, как си управляват времето. Бизнес компонента е също толкова важен. Именно за това написах книгата, защото еднакво важен е бизнес компонента. Ние всички сме експерти в своята професионална област и смятам, че няма нужда да уча хората как да прилагат своите професионални умения. Мога да им помогна как по-добре да управляват своя бизнес. Тази бизнес страната на нещата е много важна. Според мен, ако някой човек иска да бъде фриленсър, дисциплината е много важна. Защото вече определяш нещата ти. Какви са качествата, които трябва да притежава един фриленсър? Да, така е. Това важи и за мен. Когато бях млад, когато бях тинейджър, не бях организиран. Въпреки това обаче, като станах фрилансър, станах изключително организиран, изключително отговорен. Във всеки един момент аз държа да бъда надежден партньор на моите клиенти, на моите колеги. Нещата стават стъпка по стъпка. Когато поемате все повече и повече отговорност, вие си давате сметка, че трябва на вас да може да се разчита. И това е най-добрият път към успеха. Защото повечето хора или повечето фрилансъри, при тях има какво повече да се желае по отношение на тази организираност и надежност. Затова трябва да полагаме усилия, да работим в тази насока, да ставаме все по-надежден партньор, да може да се разчита на нас. И когато хората знаят, че могат да разчитат на нас, това ви дава предимство на пазара. И съответно имате стимул да станете по-добре организирани. Това определено трябва да е един от приоритетите за нас като фрилансери, също така да развиваме и експертния си капацитет и потенциал, защото има някои умения, които имат по-ниска стойност на пазара, а други имат по-висока стойност. Така че може да прецените, че за вас ще бъде по-изгодно да се насочите към друга област, друг сегмент на пазара, където имате възможности за повече успех, повече печалби. Също така важно е как ще обяснявате нещата на своите клиенти, как ще наречете услугата си. Дали ще наречете консултантски услуги или просто съветване. В зависимост от това как го формулирате, може да получите съвсем различни хонорари за услугите си. Позиционирането на пазара също е много важно. Когато станете фрилансър, вие сте свободен да се насочите на пазара там, където искате. И трябва да намерите най-подходящото място за вас и за вашите професионални аспирации, така че да може да правите това, което искате и да го правите по най-добрия възможен начин. Това си е истинско предизвикателство и ние не го учим в училище. Как човек да намери най-доброто място за себе си на свободния пазар. Това отнема време. Бизнес средата в България подходяща ли е за фрилансери? Good for freelancers? Do you think it's suitable? Yeah, from what I've heard from others, because I'm not myself freelancers in Bulgaria, хора, с които съм говорил, защото аз не работя в България, но въз основа на това, което съм чул, мисля, че е добре. Мисля, че сектора на фрилансерите в българската икономика е добре развит. Определено има хора, които се опитват да съветват, да помагат на другите да се развиват. Има блогове, има срещи. Вчера имаше такава среща на фрилансери.
По телевизията има дебат по тази тема и това показва също, че сектора се развива. В страни, където този сектор не е развит, изобщо няма да се чуе нищо по телевизията. Хората не биха се интересували, няма да има чуваемост. Това, въз основа на тази информация, бих казал, че секторът е доста добре развит в България. Чувам от някои хора, че все още има известни предубеждения срещу и по отношение на тези професии. Така че, вероятно, има още какво да се желае, но това важи и за всички други места. Правилата на бизнеса едни и същи ли са за всички места по света? Или навсякъде е различно? Това е чудесен въпрос. Бих казал, че най-важните правила, стратегии, опорни точки са еднакви навсякъде. Защото, за да бъдеш успешен, трябва първо да си експерт. Трябва да имаш експертизата, която да предложиш на своите клиенти. Не можеш да твърдиш, че знаеш нещо, после да се окаже, че не е така. Трябва човек да разполага с тази експертиза, трябва да може да изпълняваш това, което си обещал на клиентите. Трябва да си надежден партньор, трябва да можеш да преговаряш, трябва да можеш да определяш цените правилно. Така че бих могъл да кажа, че важните принципи са еднакви в целия западен свободен свят. Обаче има специфики по отношение на бизнес културата. Някои са малко странни. Например, когато беше публикуван международния вариант на моята книга и аз... Междуто на колко езици е преведена вашата Мисля, че 6. Това е международното издание. Това което се продава по целия свят. В оригиналната книга говори за европейската практика, че визитните картички не са задължителни за фрилансърите. Ако човек няма, не е фатално. Аз лично никога не съм имал. Но от различни страни имаше възможност да се коментира. И един мой приятел, който работи в Хонг-Конг, Югоизточна Азия, той ми каза, виж какво, там в Азия визитната картичка е много важна. Трябва да имаш визитна картичка. Ако отидеш на среща и ви дадат визитна картичка, трябва да я вземете, да я огледате, да я прочетете внимателно. Това е част от начина, по който се прави бизнес. На нас в Европа това може да ни изглежда малко странно. Но това са някакви дребни специфики. Такива малки различия. Друго важно нещо е колко човек е надежден партньор. Например, в Чехия или в Испания може да дойдете с 10 на минути по-късно, ако сме се оговорили да се срещнем, но в Швейцария, ако закъснете с 10 минути, вече имате проблем. В България също сме по средата по тези правила. Добре, отиваме към финала на нашия разговор. За първи път ли сте в България? Какво ви направи впечатление? Да, изключително много ми харесва страната. Ние живеем в Чехия, част от времето и част от времето в Испания. Напомни ми България в голяма степен за Испания. Усещането за спокойствие, подобно, хората са много дружелюбни. Също така има живот. В моя град, от който идвам, ако излезна навън, в Острава, събота и неделя, улиците са напълно празни. Няма хора. Тук събота, неделя вечер, ако излезнеш, има изключително много хора по улиците. Това е много хубаво. Изключително много ми харесва. Добре. Иска ми се едно послание към младите хора в България. Какво е важно да разберат от нашия разговор?
Аз не съм, може би, подходящия човек, който да се опитва да популяризира, да ги подтиква да станат фрилансъри, но искам да се знае и да бъдем реалисти. Това е един път свързан с много предизвикателства. Никой не ви гарантира, че ще бъде успешен. Не е лесно. Но има много хубави неща, защото човек ще се радва на своята свобода, ще отговаря за своите собствени действия и мисля, ще поеме своя път в свои ръце. Написах тази книга, за да могат хората наистина да вземат своето собствено решение въз основа на информацията, която съм им предоставил. Опитах се да бъда реалист, доколкото се може да им предоставя информацията по възможно най-реалистичния начин, за да могат те сами да решат. Много ви благодаря за това участие. Пожелавам успех и се надявам отново да дойдете в България. РОБЕРТ ВЛАХ в младежкото предаване на телевизия СКАТ. Така приключваме днес предаването. Бъдете с нас отново следващата неделя, точно от 14:30. Сега останете с нашата програма. Предстоят интересни теми и предавания. Има какво да видите.